приятели! Много години искам да си сложа люлка и днес ще се я купа и някъде тук. Ще я сложа на тази голяма тераса. Събрала съм си пари от баба ми и аз ще си я купя. Здравейте, приятели! Сега пътуваме по пътя за практика. Приятели, ето тази люшка. Останали са два броя и ние сега ще вземем един брой. Ето тази съм избрала. Другите не са ми толкова удобни, защото са по-малки и безглавничките не са ми удобни, а така главата ми е така се спличам и не достигам от главничките. Неудобно. Имаме проблеми. Това не се хваща в колата. Само железата му се хващат. И сега не знам какво ще правим. Приятели, след 25 минути ще дойде транспорт да ни закара лишката. Не се завъже. Имаше машина за хапване и аз бях гладна. Да. Да не изпуснеш телефона, много те моля. Приятели сега го завръзват. Аз мисля сега за това, те навъзват го говориш. Ти са преметнете, то няма какво. Вижте, сега ще го дърпаме това. Ама да иде аз пуйката да дърпам двамата. И завързваме. И сега ще дойде и работника на тата. Не, аз ще дърпам с така. Приятели, вече я надобихме и сега слагам чучките. Това са възглавници, Тереза. Кое? Да. Приятели, вече вързахме малките възглавнички и надобих голямата възглавница и сме вече готови. Можеш да си четеш книжката. Аз бих искала тук да спа примерно на нея.